Привет! В тази леко тъмна вечер от мене. Аз съм Цвято на 21 години и това е моето видео за Next TV. За кастинга за Next TV. Още откъдето се помня, винаги се бил фед да купя тези игри. Това стана съвсем случайно, когато бях още първи клас и в компютърната зала на училището и все още имаше правец особица с картата си Супер Марио и Принца на Персия. Портрети са ми ги разбрали такъв препомня. И оттам се развих на по-голем, на по-различни загони през годините. Имал съм късата да им и Атари. Но много само съм играл малко игри, дори да ги помня, само на две. Реших да представя за това видео играта Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords. Тази игра събира две неща. Междузвездни войни и Dungeons and Dragons 3.5 ревизията. Самата ревизирана система на Dungeons and Dragons. Самото действие в играта се развива 3000 години преди оригиналната трилогия и преди Дарт Вейдър да стане самия Ситски лорд, най-известен от всички. В тази игра вие помните ролята на последния джедай, The Exile, който може да избирате между мъжки и женски персонаж, само като човек. Но там като го изберете самата трудност, имате избор на три вида джедай. Джедай Сентинел. Този вид джедай са по-уравновесени като вид бой и вид използване на силата. И са често балансирани за такива типове играчи, които искат да са и от двата видове бой. Тоест да са добри и с мечове и с оръжие, и да са добри да ползват силата. Джедай Гардиана е повече в стил да учи техники с лазерния меч и по-малко да разчита на силата. Третия вид джедай са джедай консуларите. Те ги препоръчвам за хора, които биха изиграли играта 4, 5, 6 пъти, защото са доста по-труден клас за развиване. Но повярвайте, ако го развивате добре, е много добър. Това е съвсем различно от двата. Той разчита повече на сила с този клас. И имате повече точки за силата да ще вкасвате самата сила, като магия. И да имате малко атаки, но доста силни. Така че можете да разчитате на силата, отколкото на самия меч. Като почнете играта и изберете герой и клас, почва вашето пътешествие да намерите изгубените джедаи. За разлика от първата игра, в която почвате като определен клас, като войник, скаут или някакъв вид между двете, тук почвате само като джедай. И не ви се отключват. Дори специалци ви се отключват, да получете и по-различни пасивни, които са доста мощни. Например, получавате различен вид стил на меч, как да биете, дали да защитавате с него срещу повече врагове, или например да имате защитно поле около вас, което да регенерира силата и да ви дава бонус към силата. Нещо като вид Mana Regeneration и да ви дава повече по-бързо касане на маната. За разлика от първата игра, като имате определен вид хора с вас от вашето парти и които може да имате различен вид репутация с тях. Тук във втората игра може да намерите доста различни. Още в първата руда да намирате една джедайка, сляпа джедайка, която е била Ситски лорд, но после пак е станала джедай и нещо като ментор на главния герой. И намерите един пич, който мисля да се ще скита из галактиката
и в последствие идва и във вашата партия. Оттам нататък може да намерите един вид маска албиноска, която е добър в боевете, добър войник е. Да намерите, зависимо от това дали си зъл или добър, два наемни убиеца, луки и една маска, чернокоса маска. После намирате и един забрак, един пич с една много специфична отчасти енергийна, отчасти механична ръка, но той е добър в техническите неща. И три вида друиди. Например, един малко друид в стил Артодито, но е в по-ранен вариант. Един летящ друид, който е добър за атака. Той е от обща страда, ако сте зал, ако ползвате него. И един определен друид, който има странно чувство за хубаво и обича да псува всичко, що е органична форма на живота. В тази игра специфичното е, че ако имат, че като махнем на страда другите, всички вашите механични компании, в зависимост от вашата репутация, вашите решения в играта и от това какво са отключени като определени итеми за вашите компании, може да ги направите джедай. Тъй като сте последният джедай, може да го направите. И в зависимост, ако, например, говорите с някой свой компаньон, който е бил служил в войната преди 5 години, като се развива съдбия с самата ера, той може да ви каже, че ако имате същата репутация с него, да ви каже, че е служил в войните, че той е бил ловец на джедай, така се изразява той, и че е бил един бъдещ джедай, но е успял да прикрие своята чувственост към силата, за да не го открият нито джедаите, нито ситите. И в последствие, ако имате достатъчна репутация с него, може той да го накарате да го тренирате да е джедай. Така че и той, например, би станал джедай гардиан, като той би избрал да е заедно с силата и да може да борави заедно с силата и с оръжието. И така в зависимост, например, от другите ви ваши компаньони, трябва да направите определени техни квестове, да направите нещо определено за тях, да откушите да разберете нещо за тяхното минало. За да може да ги накарате да бъдат джедай или тъмни джедай, в зависимост от вашия стил на игра. Самия геймплей, както казах, използва самата 35 Dungeons and Dragons ревизия, но е вписана в самата игра по наистина невероятен начин. В зависимост от вашия, от това, което намерите в играта, като буклуци, като градати, като всичко, може да намерите определени маси, в които да ги разваляте, да ги апгрейдвате или просто да унищожите някои итеми, за да създадете други. Например, ако сте намерили непотребна броня, която, например, изобщо ви трябва да никой, бихте я разглобили, за да може да получите части. В които части може да направите апгрейд за оръжие, за броня или съвсем от нова броня или оръжие. Но това зависи цяло от вашите скилове. Има съвсем различни скилове за компютър, за внимание, това как да убеждавате хора, за експлозиви. Всички скилове са важни. Без той за убеждаване, всички скилове малко или много са важни пък за това как да си създавате, разрушавате или апгрейдвате предмети. Всички оръжия имат по 3 слота, за разлика от лазерите мечове, които имат 6 слота за апгрейди. Като не говорим 6, който е само за кристал, който случва и победа света на меча. За разлика от
първата игра, в която може да апгрейдвате бенчове, и във втората игра може да си правите собственоръчно бенчове, с които може да като да правите вашите компании джедай, да играте на тях и за да могат да бъдат по-добре с тях. Самото действие се развива 5 мини след първата игра, като вие бивате намирате. И в който трябва да намерите определени в после на играта, разбирате, че всичките лордове търсят вас, главните герои. После като намерите вашите компании, получавате задачата да намерите тримата останали джедайски мастери, които впоследствие преди войните са ви изгонени, защото сте им се противопоставили. Но впоследствие ви ги намирате и оттам трябва да ги накарате да се съберат на Дантуит, като е била бившата джедайска колония в първата игра. И оттам пък се оказва, че ви от вашите компании били от всичките лордове в Триумвирата. И оттам трябва да обикате да намерите и трябват всички лорда, да ги унищожите и да може да правите мир в галактиката. Това е само като от светата страна. А от другата страна може пък изобщо да игнорирате всичко и да направите най-лошите решения, в които унищожавате джедайте, унищожавате и всички Триумвират и ставате и от най-тъмните джедаи, които сте съществували някога и са унищожили републиката. Но това зависи изцяло от вашите решения и от ваша силна игра. Който е фен на междузвездни войни на видове RPG-та, му препоръчвам играта. Наистина би я харесал, на мен да предишно много ми е харесал, защото я предпочитам за сега повече пред Skyrim. Отдавна не се бях накъл да играя и я се почнал. Още друго да кажа... да. Късмет на Next TV, на предаването и на ТВО. Знам, че няма да ги подведеш. Чакаме един от петите 2 януари и ще се видим пак в петък.